Тази вечер Спорт в обектива очаквайте. Лудогорец се класира за 16-ти на финалите на Лига Европа. Всичко за успеха на българския шампион. След пробива си в Европа, Мари Стоилов се прибра и изригна. Българският футбол произвежда посредственост. Вашият анализ на нашите телефони преди последния кръг от първенството за тази година. Имаме сили да вземем нещо от ЦСКА София, каза футболист номер едно на кръга Педро Еуженио от Берое. Всичко това и още много интересни теми ще гледате до вечера в 20 часа и 30 минути.